Здравейте, почитатели на моя канал, или всъщност така. Тук си сложих телефонът, който всъщност много готино се изказва. Вие сигурно ми видяхте телефонът. Има парола, ето как сега си, много готино. И ето, здравейте! Ето сега да го включа. Вижте ми паролата всъщност. Бебешка, но ще се смена. Ще вляза в едно приложение, което всъщност е много готино. Примерно, от едно приложение, сега ще ви покажа как действа. Тук си избирате нещо от галерията, сега ще ви покажа, чакайте с малко. И така. Просто защото стана доста шумно, скачаш напред. Имате малко по-слънце, за да може да се вижда. Значи, натискате тук и се избирате или да се снимате, или от огледалце. Аз ще избера една от галерията, която имам. Значи, избирам тази. Има много. Тази избирам, където се снимах снегърчетата. Много са готини. Снегари. Ето. И вижте, има всъщност различни фонове. Има и така. Има ето така. Има ето такива, изчакайте, много сладички с мъченце. Ето така. Си свалих. Има ето такъв. Всъщност. Снимах се снегърчето. Ето, изчакайте за момент. Тук има да си като на календар, но не може да фокусира. Ето, но... Тук има се едно миеш и ето така, много интересно. Тук се снимаш на таблет, изчакайте, но много добре не може да фокусира. Май ми видяхте калъвче, тук има се едно е калъвче. Ето, да, видяхте ме. Тук има ксенорси на балон, но това не е много хубаво. Тук да си в сънчоглед, много интересно. Ето това е да се снимаш с камера. Много е готино. Да. Ето това е много също много готино. Много ми харесва. Да си във формата на чаша. Ето това също е много готино тук. Тук има да си в чаша жапланско. Но малко не може да се отбере. Ето тук да си в формата на сърчице. А тук те снимат с телефон. Това също е много интересно. Тук да си седне с чедърче, много готино. Ето тази също е много готина. Тук с iPhone те снимат. Ама и няма да се полечи. Тук ето така. Тук русалка нещо те прегръща. Много интересно. Много са интересни. Тук те снимат също с таблет. И е много интересно. Пропускам тъпите. Тук си на корица на книга. Оп, ще паднеше телефонът. Ето така.
Чакайте да намеря тук си, както казах на корица на книга, да. Това е също много готино. Тук сега ще го кажа малко по-хубаво, защото тук си седна в море. И всъщност да, и тук вече са оригиналните. Аз избирам тази. И така, запаметявам я. И сега ще ви покажа моите снимки от Гърция, които направих. Ето е галерията. Така, изчакайте да намеря камера. Изчакайте за момент. Ще ви покажа ключите къде да плувам. Само една секунда. Ще спра на стоп. А и в момента ям. И да снимам и да ям. Изчакайте. Пускам го. Съжалявам, че не се е чуло, но не знам защо. Ще направим втора част, така че чао!